гуши ми се. Бъди. Бъди. Гашни. Дай. Махна го. Остава. Тики, сядай. Браво. Кога дошъл да се види там? А? Круче искаш ли круче? Дай сумката круче. Това да съм круче. Влади. Ти има цунка. Влади. Ламе цунка. Седи цунка и каката. Елате цункам. Елате цункам. Що? Защо? Мали бирото круче. Я цунка и каката. Айде, удариме. Удариме. Със сърцето. Не, че знаеш какво попане по главата. Главата качалка. Я цунка и каката. Гуши как, ама? Гуши как? Как се гуши? Гуши как къде?